още ли си тук? Просто искам да се сбогуваме. Ама по всичко личи, че не ти е трудно да се разделиш с мен. И по всичко личи, че си много щастлива от факта, че заминавам. Това е, господине, можете да правите каквото пожелаете. Ами ще правя. Какво си мислите? Ще правя. Ай, дете, че се родя. Ама ти си тръгваш ли, бе? Добре, нарадвай се сега, за мен остава тъма въженито. Добре! Да, тъма въженито. Добре! Отивам да се песя. Иди! Или пък хода без преката да се хвърля. Иди! Иди за секали, снего, студена да вода. Thank you.
спасихме любовта на Бастиен. А ние се оженихме! Бъдете и вие толкова щастливи, колкото и ние сега. И се обичайте! Обичайте се! Благодарим ви! Благодарим! Какво обаче има в това съндъче нещо? Има ли специално скрито вътре? Или обикновено съндъче? Или вълшебно? Какво има вътре? Вълшебно съндъче, какво има вътре? Да видим. О, Боже! Дичице, разбрахте ли какво означава опера? Опера е едно музикално произведение, в което се играе като в театъра. Има театър и се пее, има много музика, пее се по стихове. Как се казваше автора на това произведение, дето го търсихме в началото, запомнихте ли? Кого търсихме? Как се казваше? Хайде да извикаме! Мацар! Как се казваше произведението? Бастиен и... Бастиен и Бастиена! Казваше се Бастиен и Бастиена. Това беше като театрална постановка. Значи тези тук на сцената не бяха Бастиен и Бастиена, едни актьори, артисти, певци. Как ли се казват? Я да видим. Главната роля, женска роля, беше... Неда Атанасова, сопран. Браво за главната героиня Бастиена, Неда Атанасова. Пляскаме, много ръкопляскания за Неда. Нашата любима Бастиена. Сега да видим главната мъжка роля, тенор, висок мъжки глас, пя. Кирил Шарбанов. Пляскаме и на него. А къде е онзи човек с черната шапка? Магьосника? А! Къде е нашият магьосник, дето хем ги събираше, хем ги разделяше? Хем правеше магии? Това е Илия Илиев, бас, баритон. Значи има средно нисък глас. Бас означава нисък глас. Харесахте ли как пеят певците? Хареса ли ви оркестъра Моцарт? Да ръкопляскаме на оркестъра, на музикантите и специално на диригента Георги Патриков. За да има едно хубаво представление, трябва да има и режисьор на този спектакъл. Режисьора, който е направил цялата постановка, се нарича Христо Симеонов. Да пляскаме и за неговия труд. Най-накрая искам да ви кажа, че когато... се опитват да кажат какво е Моцарт, казват това е един слънчев лъч в музиката. Да се обърнем към слънцето, да помахаме на Моцарт, който е живял преди 300 години. Да кажем благодарим за тази красива музика, която е изискана, елегантна, нежна. Той може да разкаже красива музика и когато се радват и когато тъгуват, пак да го направи по красив начин. Благодарим на Моцарт! Слънчевия лъч в музиката.